Добър вечер, това са новините на телевизия Шумен на 29 ноември. Аз съм Ирина Павлова. В началото нека видим водещите теми. С 5 милиона лева се увеличава бюджета на община Шумен за до година. Администрацията не планира вдигане на данъци и такси. Общински център за разделно събиране и съхранение на опасни битови отпадъци от домакинствата ще бъде изграден в Шумен. Със средства от фонда за европейско подпомагане ще продължи осигуряването на топъл обяд за социално слаби шуменци. С 5 милиона лева се увеличава бюджета на община Шумен за следващата година. Администрацията не планира вдигане на данъци и такси. Това стана ясно на днешното обсъждане на макрорамката на общинските финанси за 2017 година. 58 милиона 488 хиляди лева е проектно бюджетът на община Шумен за 2017 година. Той е с около 5 милиона по-голям от тази годишния. Приходите с държавен характер са близо 33 милиона лева, докато тези с местен характер възлизат на 25,5 милиона лева. Увеличени са сумите, постъпващи от държавния бюджет. В приходите от местен характер е заложена по-висока събираемост на данъци и такси. Очакват се повече постъпления от налога върху превозните средства и новия данък върху таксиметровите автомобили. Приоритетите на бюджет на община Шумен 2017 са запазване на данъчната тежест за гражданите през 2017 година, работа по европейските проекти с реализация на проекти за развитието на град Шумен, където се очаква да се усвоят около 26 милиона по програма региони в растеж, около 30 милиона за саниране на жилища. Друг приоритет, това си е образованието. 2 милиона и половина лева са предвидени за капиталови разходи през следващата година. От тях 946 хиляди лева ще бъдат отделени за разплащане на стари задължения за рекултивацията на сметището в квартал Дивдядово. 200 хиляди лева са предвидени за ремонт на сградата на общината, а 300 хиляди лева са заложени за изграждане на съпътстваща инфраструктура за многофункционалната зала. 550 хиляди лева е сумата, с която ще се ремонтира общинската пътна мрежа. Предвидени са пари и за ремонт на детски градини и училища. Общински център за разделно събиране и съхранение на опасни битови отпадъци ще бъде изграден в Шумен. Общината е една от петте в страната, в които пилотно ще бъде реализиран проект на българо-швейцарската програма за сътрудничество. Центърът ще се намира на изхода на Шумен, посока Варна след газ станцията на Топливо. Община Шумен е една от петте пилотни общини, в които ще бъде реализиран проект на швейцарското правителство за екологично съобразно събиране и временно съхранение на опасни битови отпадъци от домакинствата. Печелиме от този проект за Шумен, тъй като след 2019 година ще бъдат задължени всички общини да имат такива площадки. На нас тази площадка ще ни бъде изградена по проекта, със средства от проекта, ще бъдат изградени помещения, ще бъдат осигурени три буса, които да минават по квартали и в други общини на Шуменска област, за да могат да бъдат събирани такива опасни отпадъци. По проекта ще бъдат осигурени и специални съдове за съхранение на стари термометри, лампи, батерии, излезли от употреба електрически, електронни устройства и битова техника. Проекта включва общо 22 общини и е на стойност 8 милиона и 800 хиляди швейцарски франка. И още за екологосъобразното третиране на буклука. Чужди инвеститори са готови да изградят завод за преработка на отпадъци. Според технологията, чрез 100% оползотворяване ще се произвежда електро- и топлоенергия. Инвестицията ще бъде в размер около 58 милиона евро, като наред с преработката на постъпващи на сметището край Дивдядово отпадъци ще се оползотворява и вече депонираната смет. Ангажимент на общината ще бъде единствено транспортирането на буклука до площадката на завода, обясни Дитер Вагенбренер, собственик на дружеството ГЕСА, което обединява няколко инвеститорски компании. Аленго технологията е разделена на две производства. This is the production of the pellets, the waste treatment and the pellet production. Едното е преработката на отпадъците и производство на пелети. And the second is the power station. И следващият етап е
производството на тецовете. Дитер Вагенбренер допълни, че оползотворяването на отпадъците ще се извършва съобразно европейските екологични стандарти, като ще се преработва 100% несортиран буклук. Включително автомобилни, стари автомобилни гуми. Including sewage sludge. Включително утайки от пречиствателни станции. Or slaughterhouse waste. Или отпадък от кланиците. Растителна маса, строителни и болнични отпадъци също ще могат да се преработват, като технологията не изисква разделно събиране, каза още немският инвеститор. Предприятието ще има възможност годишно да преработва 100 000 тона битови отпадъци, от които освен пелети ще се добиват електро- и топлоенергия. При постигане на договорености между инвеститора и община Шумен, предприятието може да бъде изградено за по-малко от година и половина. 4 центъра за видеонаблюдение изграждат в Шумен. В реално време ще се следят различни зони на града. Пред журналисти кмета Любомир Христов обясни, че след като завърши монтажа на всички камери, сигнала от тях ще бъде прехвърлен на полицията. Общо 57 камери ще извършват видеонаблюдение в Шумен с цел противодействие на вандалските прояви. Те ощетяват хазната с над 16 000 лева годишно. 29 камери вече са монтирани, предстои поставянето на още 28. В студентски парк сме осигурили нова беседка, в която ще бъдат монтирани екраните за наблюдение на камерите в студентски парк, също така в тракийския квартал на площадката, която е до Испо Васил Левски. Там ще бъде извършено наблюдението. В градската градина има до момента монтирани 11 камери. Те в този пункт, който ще бъде изграден в градската градина, ще се наблюдават камерите, монтирани на площадките до базово училище. Също така и градинката, която беше изградена по европейски проекти, до читалище Тодор Петков. Център за наблюдение ще бъде изграден и в община Шумен. Оттам ще се наблюдават новата арт-градина до къщите Елеонора и тази на площад Оборище. Аз мисля, че камерите се вършат работата и тяхната друга основна роля е опазване на обществения ред и имущество. В самата общинска поръчка и съответно в самите камери не са предвидени засичане и диагностика на лица. Камери ще бъдат монтирани и на входовете и изходите на града на 5 км и в квартал Тракия. Това е първият етап за изграждане на видеонаблюдение в Шумен, уточни Любомир Христов. Предстоят още два етапа, след което то ще бъде прехвърлено на полицията. Със средства от Фонда за европейско подпомагане ще продължи осигуряването на топъл обяд за социално слаби шуменци. Това съобщи днес заместник кмета по здравеопазване и социална политика доктор Светлана Маркова. Община Шумен подписа договор за реализация на проект «Топъл обяд» в размер на 44 325 лева. До сега 120 души се храниха в социалната трапезария, което струваше на общинския бюджет 5800 лева месечно. По този начин община Шумен ще спести 4 месеца по 5800 лева над 20 000 лева. Това е последното, което намира се пак, където се намира обществената трапезария на улица Васил Левски, и там промяна няма. Винаги се приемат заявления за потребители на тази услуга. В момента има още дори нови кандидати. По-голямата част се ориентират на разноса по домовете, по-малката част обядват там, като менюто е достатъчно и голямо, и калорично, така че хората си вземат освен за обяд и една част и за вечеря. Проектът приключва в края на април, но има възможност за продължаване, допълни доктор Маркова. Желаещите да получат безплатен обяд трябва да представят необходимите документи и да отговарят на изискванията, да нямат доходи или да получават под минималния за страната. 16-годишна ученичка от Хитрино заплаши с пистолет своя връзничка. По информация от прес-центъра на апелативната прокуратура във Варна, вчера сутринта пред училищния двор
Между двете момичета възникнал словесен конфликт. Повода – публикация във Фейсбук. След като спора не бил решен с думи, засегнатата тинейджърка отишла до дома си, взела пистолет и го насочила срещу другото момиче. По случая районната прокуратура в Шумен ръководи досъдебно производство. Политическите теми в емисията. БСП ще внесе предложение за изготвяне на законопроект за въвеждане на смесена избирателна система. Това каза за телевизия Шумен народния представител от левицата Иван Иванов. По думите му, изцяло мажоритарен избор на депутатите в два тура ще ощети малките партии и няма да гарантира пълно политическо представителство. Смесена избирателна система, при която част от депутатите ще получават мандат чрез партийни листи, а друга с пряк мажоритарен вот, според БСП е най-добрият вариант, посочи Иван Иванов. По негови думи, анализите на политолози и социолози сочат, че изцяло мажоритарен избор ще бъде от полза само за големите партии. Разбира се, с смесена пропорционална система се отговаря до голяма степен, да не кажа 100%, именно на желанието на българските граждани, което беше изразено в този референдум на тези 2 милиона и половина български граждани, защото 120 народни представители, избрани в едномандатни мажоритарни райони, ще доведат именно до това. Иван Иванов коментира и решението за промени в устава на БСП, които предстои да бъдат приети на Конгреса на столетницата през февруари. Предстоят дискусии в основните партийни организации и структурите по места за конкретни предложения. Ние търсим оптималния вариант, включително да той да отрази тази промяна, на която БСП иска да бъде носител, и успяхме да наложим част от тази промяна с избора на президент и тя да се преоткрие в самата партия. Последните промени в Закона за защита при бедствия бяха представени днес на заседание на Регионалния съвет за развитие на Североизточния район. Бяха разискани мерки за намаляване риска от бедствия на общинско, областно и национално ниво. Промените в Закона за защита при бедствия бяха изложени пред кметове, областни управители и представители на различни институции от Североизточния регион. Те са насочени главно към намаляване на риска от бедствия. Основната причина за тези изменения и допълнения беше, че бяха констатирани редица недостатъци в нашата система за защита при бедствия, които предполагаха промени, за да може да осигурим една съвременна система за защита при бедствия. До лятото на следващата година трябва да бъдат изготвени общински и областни планове за защита при бедствия. Ще бъдат въведени програми за намаляване на риска от бедствия. Ще бъдат създадени областни съвети, които ще работят само по линия на превенцията, без да имат функция да реагират при извънредни ситуации. При възникване на такава, правомощия ще имат щабовете за действия при бедствия. Една от причините за създаване на новите структури е лошата координация между отделните институции до момента. Информация за предстоящи събития, организирани от Шуменския университет епископ Константин Преславски. Утре от 11.30 в аудитория 219 генералният директор на Българското национално радио Александър Велев ще изнесе публична лекция пред студенти от специалностите журналистика и връзки с обществеността. На 1 декември четвъртък под патронажа на ректора на Шуменския университет ще бъде отбелязана 90-та годишнина на изтъкнатия педагог, учен и преподавател професор Анастасия Танасова Вукова. Честването започва от 16 часа в регионалната библиотека Силян Челингиров. На 2 декември от 10 часа в зала 211 на корпус 2 на университета започва научно-творческа среща по проблемите на съвременното музикално-педагогическо образование. Сега следват минутите за спорт. Драматичен матч като гости на Черно море, Тича 2, изиграха баскетболистите на Шумен. Те загубиха с 91 на 93 точки. За първенството на източната баскетболна А-група при мъжете, отборът на Шумен гостува във Варна на Черноморе Тича 2. Преди малко повече от месец в зала Младост, шуменци спечелиха с 87 на 79 срещу този млад и перспективен тим. Този път играещият старши тренер на гостите Янко Янков започна мача, а заедно с него в стартовата петица бяха Васил Михайлов, Димитър Янчев, Андрей Иванов и Виктор Серафимов. Момчетата на тренера Денислав Кочев не се оплашиха от добрата серия на шуменци и спечелиха първата част с 27 на 21. Вторите 10 минути гостите бяха тези, които водеха играта и намалиха разликата – 50 на 46 на почивката. След нея Шумен заличи тези 4 точки аванс на домакините и в последната четвърт излезе напред.
3 минути и 40 секунди преди сирената, гостите имаха надеждната преднина от 11 точки. Тогава обаче дойдоха някои грешки в защита, на два пъти и съдиите не взеха точните решения, а топката не пожела да влезе в коша на Черноморе Тича 2 6 секунди преди края. Така се стигна до втората загуба на отбора от Шумен в източната А група с 91-93. Много силен матч за варненци направи капитанът им Мартин Коцев, който завърши с внушителните 36 точки. Той вкара 7 тройки от 10 опита, а същите 80% успеваемост имаше и в стрелбата от игра, както и при изпълнението на наказателните удари. 26 точки реализира неговият съименник Мартин Стефанов. Най-резултатен за Шумен беше Васил Михайлов с 22 точки. Той взе и 14 борби. Антонио Станков имаше ден при стрелбата от дистанция и наниза 4 тройки и общо 18 точки. С 16 и 14 борби е Андрей Иванов с 14 и с 8 асистенции, Янко Янков с 12, в това число и 3 тройки, Виктор Серафимов с 11, Димитър Янчев. Шуменци отново имаха предимство под кошовете и спечелиха 36 борби срещу 25 за домакините. Добър беше процентът и при стрелбата за 3 точки – 44, което ще рече 12 тройки от 27 опита. Шумен продължава да бъде втори в класирането с 12 точки. Води отборът на Икономическия университет с 2 повече. Третия е Черноморе Тича 2. Много емоционален беше матчът на 14-годишните баскетболисти на Шумен като домакини на Етър. Загубата с 77-86 дойде след тенденциозно съдейство, което е просто непростимо, когато става дума за състезание на подрастващите. Сега нека се припомним водещите теми. С 5 милиона лева се увеличава бюджета на община Шумен за до година. Администрацията не планира вдигане на данъци и такси. Общински център за разделно събиране и съхранение на опасни битови отпадъци от домакинствата ще бъде изграден в Шумен. Със средства от Фонда за европейско подпомагане ще продължи осигуряването на топъл обяд за социално слаби шуменци.